Хора, сега ще ни гостува едно дете, което е без баща, израснало е без баща, така както аз съм израснал. Може да сме само двамата, но това не е достатъчно и ние много се обичаме и се подкрепяме. Криво-ляво се справяме. Интересното в случая е как се стигна до тук това дете да дойде тук при мен. Сега съм му подготвил адска голяма изненада. Освен, че не знае, че ще идва и аз съм тука, сме му подготвил един мега сет. Но по-интересната история е как се стигна до тук. Той ще дойде с BTV и Бригада Нов дом. Да, ще снимаме Бригада Нов дом на Герман. Как се случи цялото това нещо? Сега ще ви обясна. Звукара, който се занимава с звука на Бригада Нов дом, е Twitcher. И е бил с шапка Twitch Fishing с логото на Twitch Fishing. Хора, по време на снимки, малкия, който е на 12 години, доколкото разбрах момчето, вижда, че той е с шапка на Twitch Fishing и казва, че е голям фен на канала. Пича веднага му купува една малка Twitch Fishing въдица от тия детските на Twitch Fishing, които са, и решава да се опита да се свържи с мен. Звъни в магазина, попада на Добри. Добри ми казва, един човек иска да говори с теб. Оттам аз се свързвам с този човек, с звукаря. След което той ми обяснява каква е цялата история. Питаме дали искам да го изненадам. Аз съответно, след като ми разказа историята, защото той е в такава тинейджерска възраст и сега е много плъзгаво. Лично аз точно на тая възраст се подхлъзнах. Той тренира бокс и лови риба. Точно това, което правих аз на 12-13 години, и вече след 13 години тръгнах рязко надолу. Под рязко надолу какво имам предвид, може да разберете в клипа моята история. Приключих с риболова и това беше най-голямата ми грешка. Но тук говорим сега за момчето. Той ми обясни за какво става въпрос. Казах му окей, след което той каза, че ще говори с сценаристката. Дали е окей, дали аз съм подходящ, нали, да го снимаме това нещо с тях. Жена ми е луда фенка на това предаване и като й казах, много се изкефи. И получих позвъняването от сценаристката. Оказа се супер готина, разлафихме се и най-интересното, най-голямата изненада за мен беше, че водещия не Караджов, ами водещия Калин от фермата, хора. Калин от фермата, който имам подкаст с него, който се запознахме след като излезе от фермата. Оказа се, че имаме общи познати, че ходим на едни и същи места за риболов и водещия е той. Той ще идва и Калин от фермата след малко, така че останете, ще бъде много вълнуващо, надявам се, и много емоционално. Калин ще го доведе, както знаете, и той е рибар, и той поиска да му купят нещо. А, даже мисля, че хората пристигат. BTV са тук, аз съм му подготвил сет, обаче сета сега ще го скриеме леко, да не ни видят. Идвайте с мен. Кепа и Елека са от BTV, поискаха нещо и те да подарят на малкия. И това съм приготвил подарък от тях, а в бокса имат участие и Добри и Бобката. Бързо да го скрием. Тука са, тука са. Криеме бокса тука на малкия. Той въобще първо не знае, че аз ще съм тука. Пак ано ли, че има бокс? В бокса има очила, има. Сложил съм му въдица. Доста интересни неща, да видим дали сега това е тя. Не, не са от BTV. Фалшива тревога. Ай, хубаво, си допия кафенцата. И да ви доразкажа история. Сега набързо ще ви покажа с какво ще го изненадаме. Имаме штукарска тениска, шапка Twitch Fishing, очила, плуваща връзка за очила, лайт въдица, макара, фурокарбон и примамки, воблери, блесни и силикончета. Сега ще му добавим и клатушки тук от магазина на Герман. Така че да си има пълен комплект. Шапката и тениската са от Бобката и Добри. И това е от целия екип на Twitch Fishing. Сега ще му наредиме още неща. Другата изненада, която мисля да му направя, е, че ще има нон-стоп вход свободен тук в Герман. Когато иска, може да пожелае. Сега ще му вземем и блесни тук, да има все пак с какво да хваща американските пастърви. Пет клатушки, малко от силиконите, различните камоли от тези накраси, малко клатушки, малко камоли и съответно, щом е фен на Twitch Fishing, трябва да има и стикери. Айде да отиваме да ги добавим към изненадата и тези. Михаил, приятно ми. Ела да ти покажа. За вас съм взел кеп. Добре. И такъв елек рибарски. Добре. Мисля, че ще му стане. Взехме това най-малкия, който е еската. Много яко. Здрасти! Не мога да повярвам! Как си? Много добре. Миш съм, аз приятно е. Знам кой си. Това е Мишо. Знам, че си му фен на видеята и затова съм те довел тук днес. Да се запознаеш с него, а пък може да ти даде и да му прожи въдицата. Не си. Супер, ти от кога се запали по риболова? Преди 2 години. И какви риби хваща? Ми, за сега съм хванал 2 баса, 1 штука,
Мрени и Пастърва. Браво, къде ги хвана басовете? Фюжн парк? Да. Браво на те. А Пастървата? Пастървата в това... И ти си бил там на... В градска среда? Да. Това ще е супер яко да се развие такъв риболов, стрит фишинг за, да, за децата. Много повярвам. Да, много. Верно? Да. Това ти беше изненадата, сега ще има още изненади. Искаш ли да питаш Мишо как се е запалил по риболова? Ти как се запали по риболова? Ми мене ме запали баща ми. Да, знам, ти си го разказал. Още като... Баща ми имаш, като си бил малък, първата ти видите показа, на видео разказа. Ей, ти значи всичко знаеш. Да. Всичко е прегледал. Между другото, тук имаме съвпадение, защото и мене ме запали баща ми по риболова. Верно? Да. А, да, ти вчера ми каза. Ето, и това го знаеш. Да. Той знае всичко. Той е научил всичко. Ето, ти си пуснал 400 кило, мисля, че беше Пастърва. Да. Той абсолютно всичко знае. Той, мен баща ми ме запали, след което като почина продължих с Вуйчо ми. Той също е рибар и другия ми Вуйчо и така през целия ми живот ме съпътстваше риболов. Това е много хубаво. Да. И това е нещото, което може да те измъкне от лошите неща, да, които те първа предстоят ти. На колко години си? На 12. На 12? Да. Да, еми. А тренираш ли някакъв спорт? Кикбокс. Кикбокс. Супер, аз на 12 и на 13 тренирах бокс и ходих за риба и след 13 тръгнах по лош път. Дано на теб не ти се случи. И това знаеш. Да. Край, не можеш да го изненадаме с нищо, малки енциклопедия. Така че внимавай, хубаво хоби си намерил и с кикбокса, и с риболова, продължавай да ги практикуваш. Направо да си ги направи професионални спортове и двете, и риболова, да, и кикбокс. Той като тръгна от малък... Няма, повярвам, че ще видя. Ще си направим и снимки после. Искаш ли да половиш малко да помяташ? Да. Добре, айде. Не, той е, ние тръгваме, не е дошъл за риболов. Не е дошъл. Не, ще му покажем там. Искаш ли да ти покажа и рибите после в, да, садките? Да. Добре, айде ще видим. Айде да видим. Я ни покажи. А ти, аз твоята история не знам. Ти хубаво знаеш всичко за мен, обаче аз за теб не знам нищо. Каква е моята история? Моята история е, че съм ти наистина голям фен. Да. И те следва. И нали от тебе се запалих да ходя в градска среда, е така навсякъде да хода. И това как да държа въдица. Да. Защото и преди не можех, нали, да правя това и изтървах, нали, някои риби. Имаме Пастърва един път, я изтървах. И не мога, просто съм в момента много шокиран. Много съм радостен. А каква ти е, изпитваш огромна тръпка от риболова, предполагам, от адреналин? Да. Супер, много супер. Е, това е много добре, че си се запалил по риболова. Наистина ще те предпази от доста неща, така че продължавай с това хоби. Може да разчиташ на мене за всичко. Добре. Дори и тук можеш да идваш, когато си пожелаеш. Добре. Много хубава и лекичка въдица имаш. Наистина. Тая не е моя. После ще ти покажа една друга въдица. Много е готина и лесничката. Ма дай ви ме, ти моля, хвърлиш тази въдица или само видя гледаш? Аз не мога да разбера. Може бе, виж, веднага си отпусна. Спасибо, повода да не е навъзела. Твоята въдица каква е? Щом тая ти се струва лека? Аз нямам спининг въдица, събрах си там 40 лева и отидох в Суходол и си купих една въдица. Така ли? Нямаш, да, въдица? Не. Нямаш въдица за спининг? Не. Щом стая ти струва лека? Добре, ще видиме нещо. Как ще измислим и на те. Моля? Да, ще измислим нещо. Както ти казах, вече можеш да разчиташ на мене за абсолютно всичко, свързано с риболова. Кикбокса, там не мога да ти помогна. За кикбокса и на мене не мога да разчиташ, така че... Там не мога да ти помогна. Давай, айде, хвърли да видим. А при мамки имаш ли? Не. Нямаш при мамки? Не. Имам човек, как ги увисели? Само една... Нали тия, де ги бях ловил, бяха на... На червей? Да, на червей. И това отскоро, нали, защото си купих въдицата наскоро. И вече имам една е такава. Тя... Клатушка? Да, клатушка. Една въртележка и... А искаш да ловиш на изкуствени примамки? Да. Просто в момента... Да, нямам тази възможност. Нямаш възможност? Да. Добре. Ще го коригираме и това. Много е лека, наистина. Не е лека, тая даже е теж. Помежду другото и аз като си купих първата въдица, раздавах листовки тук около София и събрах 40 лева за да си купа въдица. Аз от училище, нали, от училище, майка ми като ми даде по 2, по 3 лева... Си спестяваш? И ние така си давахме парите за кукички. Събирахме стотинки и си купувахме кукички. Между другото, аз съм правил сандвичи вкъщи, човек, от домашната... Майка ми купили колбаси, да, продава ги в училище.
трябва да съм. А, ето я рибата. Мятай. Видя ли къде скача? И... Давай, оцелия. И аз така изпълням първата макара, която си купих, беше 35 000 лева. Да. Бяха махнали нулите още. Ти сигурно знаеш, че с Калин се познава. Еми да. Гледал си подкаст? Да. Много изненади и за мене. И той, и ти. И мене ме изненадахте. Да, и пускаш. И пускаш, да. Браво. Браво, бе, от първия път. Я виж, даже и твичва. А, вече, ма той гледа видео. Та, гледа. Браво. И къде ходиш другото място? В Южен парк? Да, само там. Това е много интересно място, човек, в Южен парк. Аз не веднъж съм го зарибявал и децата ходят там и си ловят и по реката, и на езерата. Това е да го имаш езеро в центъра на София, да, и река, да, и да е занемарено това богатство, си е куштум, защото децата, които нямат транспорт, нямат коли, това за тях е идеално. А имаме условията в София да стане рай за стритфишинг. Аз си го говорил с много хора, обаче трябва да се действа на друго ниво. А това не е ли по принцип такава въйца за реки, защото е такава по-маничка? Да. Браво, виж как си. Нищо не се усеща. Виж как си мята. Добре, имаш потенциал, ама трябва да тренираш много, човек. Да, но... Трябва да тренираш и... Избрал си супер готини спортове. И риболова да релаксираш, и кикбокса също изгражда и характера, ще ти е много полезен. Разбира се, не да се биеш с децата, да, просто да се защитаваш. Аз не мисля, че риболова понякога е много релаксираш, особено ако трябва да въртиш. Със сигурност, обаче те учи на дисциплина и със сигурност избягваш, ето как той вика, парите си ги е дал за въдица, не за балони. А тая штука, виждал ли си? Много ти гледам видеото. А ти къде гледаш? В YouTube и в TikTok? Да, в YouTube и в TikTok. Да. Сега предстоят интересни видеа. Е, така ти пожелавам да хванеш. Ти го беше пратил в онова приложението, дето е Fish Surfing. А, ти пак... Абе, аз не мога да го барна, няма, всичко знае. Някакъв... Те другите деца, това е много интересно, защото началото канала, както ти знаеш, беше за хвани пусни. Да се презентира хората, да пускат повече риби, за да има повече риби, които да се ловят. И след това по някакъв начин, не знам как успявам да пресъздам риболова като емоция, се запалиха много деца. А канала не е направен за деца, обаче почнаха много и каузата тотално се смени. И с безплатния, нали, магазин. Най-а, това не е истина, бе! Браво! С който са децата? Ти идваш или на... Не си? Не, тогава не съм. Не успя? Да. Нищо, на следващия ще дойдеш? Не. Да. Нали обещаваш? Обещавам. Добре, чакам те на следващия безплатен магазин. Няма ли градски транспорт до тук? Има градски транспорт, който се води тук до около връзното и си идваш. Да. Абсолютно винаги за тебе си имаш вход безплатен и обяд. Си имаш VIP карта. Аз се бях видял, той беше ходил там до княжево магазина. Нали, бобката. И го бях видял и му казах, ти не си ли бобката от... Ти си го разпознал, Боби. Въпросът е да се прибираш обаче вкъщи. Да. Защото майка ти ще мисли, не да отидеш по гиовете и да спиш и да... Че и аз това съм го правил. Чуме се на изовира и точно преди да си тръгнеш някакъв удар, някаква риба, където чакаш от месеци и как да си тръгнеш. Седиш, няма на кого се обадиш, те вкъщи треперат, не те знаят, гиола е голям. И после, бой? Е, после знаеш. Да не го казваме, но... И на мен тогава ми беше така, аз бях втори клас, бях отишъл от Видин в едно съседно село, прибрах се потъмно, дете на 8 години. Запомнящо се прибиране беше. Много е важно да слушаш майка си. Аз винаги, когато не съм слушал моите, аз давам съвети, но аз моите доста често не съм я слушал и винаги съм сбъркал. Не, просих се случва. Да. Ти си интелигентно момче, аз съм сигурен, че ще ги избегнеш тия неща, които ние сме ги преживели през ония години. Нали, ти какво беше там казал? Нали, за нещата, де ти си преживял? Да. Да. Всичко съм ти гледал. Браво, е. Значи има ефект това върху децата, което от мене много ме радва и това ме кара да продължавам да ги правя тия неща. Защото като цяло концепцията беше тотално различна. Аз бях питал бобката, нали, кога ще има ново видео, той каза скоро.
Всяка неделя можеш да гледаш ново видео. Даже ако искаш в някоя от коледните, можеш да участваш. Как? Може ли? Ще участвам? Така, но... Е, как да не искам? Аз добре, Коти Калин ще се ангажира да се чуваме и да те доведе на някоя от коледните... Ще кажа градския транспорт там до... Не, аз ще познам как да стигна. Аз ще заведа. Да, да снимаме в студиото един клип с тебе. Студиото е много яко между другото. Да, знам как. Така ли? Кога? В магазина, в... Магазина бях влизал. Самия магазин съм. А при аквариумите не си влизал? Не. Не, там ще заведа да видиш едни хищни риби. Имам пирани, змиеглави, да, много екзотични видове риби. Миналия път бучето. Ще ти покажа как, да, ще ти покажа как ги храня. Добре. Айде, обещано. Обещано. Може ли ти да фариш? Да. Искам да ти просто как фариш. По същия начин като тебе, ти си хвърляш перфектно. Бигела трябва ти е тук и си мяташ. Просто си отваряш. И вече тук е там, има една кака, дето е на 300 риба днеска. Тя ще ти покаже как да въртиш. Тук има кой да те учи, ако идваш да ловиш риба тук. Въртиш си бавно, те си придърпват, остават го да потъне до дъното. Защото този риболов на тея пастърви си е специфичен. И тук има и състезатели, които могат да те научат, ако искаш да ловиш риба. С моя син тук... Да, Боби. Да, сега спирам да го водя Боби, защото той много не слуша и пада постоянно във водата и хода с... Скепа да го спирам. Не, с дрехи, един сак дрехи го качвам тук. Той пада задължително, минава тук през тунелите, винаги пада. А тук е опасно, защото е рязко надолу. Няма как да не се намокне. Тук някой беше влизал... Да, да, един водолаз бях, един приятел, който да. Е водолаз, Пламен Вукадинов, го бях накарал да влезе, за да види какво има по дъното. Да, маси, да. Бар, столове, да. Какво ли не, да. А той е много интересен, той донесе и такива отуръдия, намирал и съкровище в Черно море. И въобще е много интересен персонаж. Те затова на малките им е интересно. Да, да. Е, са, отивам само да видя батковците нещо, да, че ме викат и са ще дойде. Саши, изненада ме малкия с още по-лека водица от тази, която на него му се стори свръхлека. Сигурно си е взел някакъв голям кол, като знам и аз какви водици съм купил. Саши, го изненада ме с бокса. Аз чуем, що не излизате да се останали 5 риби на кръст. Заповядай, това е за теб. Шегуваш се, да? Не, не се шегува. Наистина. Да. Това си е за теб. Заповядай. Много ти благодаря. Моля. С цялото ми сърце. Много ти благодаря. Отвори да видиш, ако искаш, какво има вътре. Айде. Виж си и въдичката, която е три пъти по-лека от тази, с която лови. Три пъти? Да. Тя не са също. Ако искаш, тази ще е по-лека. Не. Това шапката ти е от бобката и тениската ти е от новото момче, добре. А тук и Калин ти е приготвил нещо. Тези подаръци са ти от него. Имаш си специализирано елече за риболов вече. А то кеп пожелавам само големи риби. Защото те малките влизат и скачат от него, разбираш ли? Не мога да хващаш малки риби. Е, тук я да ти пусна, направо и риби му пусни. Е, ти пастървите, това са, твоята по-голяма ли беше от тия деца си я хвана? Да. Нали? Да. Браво, тия са американски. Да, познавам ги по Познаваш ли ги? Да. Браво е. Гаранция. Да, да, до животна. А тя за какво е, да знам какво мога да лова? Тази е лайт въдичка, може да си ловиш нея пастърви, които са си тука, кефали, костурчета. Покажи ми снимка с кефали с костури и ще ти направим и штукарски сет по-натам. Ето, може да си сложиш и макаричката, за да усетиш. Катуни. Да, тези примамки са ти за пастърва, ти знаеш, сложил съм да. Ти стикерчета, имаш си влакно, поводи, гледаш си клипчетата да. И си ги правиш. Ето, може да си сложиш, за да видиш как ти е. Нали знаеш как? Да. А за в бъдеще. Не, тази не става за штуки. Тази ти е за... Можеш и да хванеш тука с нея. Тая, която ти показах, я съм я хванал с акция 2.10. Значи всичко ти е и в тон. Виж как е направено. Бе, пълен комплект. Много да. Наистина, много ти благодаря. Моля, моля. Моля да пробвам аз да ви да. Ти си имаш. Ти си имаш. Да. Ето ти тук имаш си за костурчета, имаш си всякакви видове примамки тук. Ти ще си ги познаеш кое за какво е и ще успееш да си вържиш.
ако нещо от нещата не ти станат, имаш си очила, за да можеш да виждаш рибите, така че си готов. Пробай си елечето. Това да го свалим, това е елечето? Не, пробай върху него. Това нали е студен. Идеален си. Оцелили сме те. Много благодаря за всичко. Много благодаря. Няма проблем, малък. Пак ти казвам, тук можеш да разчиташ на мене за всичко, свързано с риболов. Добре. И не само. Може ли да пробвам очилата? Разбира се, пробвай каквото искаш, те си твой. Взимай си цялата кутия и си пробвай каквото и когато искаш. Няма проблем да ти ги смерим при батко ти Боби, ако си харесаш други. Ти него го познаваш явно, така че идеален си. Я те видим са с очилата, с въдицата. Пълен комплект. Да, добре си. Стана си прорибарче. Ма професионалист е. Ще видиш, помежду другото, републиканският ни шампион е на 16 години, стана републикански, би всичките батковци, всичките чичаци. Той е в, в моя отбор, в момента е на световно първенство и ни представя 17 годиш и ни представя на такъв тип риболов, ерия риболов. Значи има 3-4 години да се подготви. Има още две такива млади надежди, които са на по 15-16 и на състезанието тук, което правихме от 30 човека, 15 или 16 годишно момчето стана първи. Наред с състезатели, които им са с 20 годишен опит. Така че малките като се нахъсат, гледат, учат нови неща и имаме много надежди. Моля? Може ли тук директно да пробваме въдицата? Искаш да я пробваме ли? Да. Добре, дай, айде, дай ще ти я вържа. Аз съм човека. Ти ли си? Ти ли си човека? Да, приятно. Алекс, че как? Усъществил това съди. Трябва да му благодариш най-много на него. Факт. Много благодаря. Много се радвам, че си щастлив. Благодарение на него. Наистина. Даде малко ножко днес. Значи наистина тук... Не знае къде какво, на какво се зарадва. Тук с градския идваш си, ще кажа на батко ти Росен, няма да плащаш ход, идваш и си тренираш. Има кой да те научи, така че... А, така. Е, тук нашия бригадир на нашия нов дом, който строиме е там. Той те е запомнил. Да, той строи къщата на нашия, само че нашия ми е набор, то 8-4 е там. Здравейте, да се запознаем. Здравейте, аз съм Дани. Нищо, аз приятел ми. В къщи само вашия глас се чува. Така ли? Точно така. Вие значи ме познават? Да, и аз ви познавам. До някъде ви познавам. Тук може да го водите напълно безплатно, когато поискате. Добре. И храна, ето тук човека гарантира, той го е запомнил, така че си го водете тук събота или неделя и когато имате. Той направо очарован. Да. Само като влязахме в Герман и каза, мамо, ние отиваме при Мишо. Викам, така ли? Него му е ясно. Веднага му стане ясно, вика, ние отиваме там. Да. Той тук си има, той го направи преди 2 години и почва да ми разказва, така. Цялата история. Цялата, всичко, абсолютно всичко. Да, супер. Не прекъсвам вкъщи, само ваше гост, каза. И почва вечер. Айде, мамо, ще да го погледам още малко. Викам, айде по-късно стана, пък трябва да си лягаш, стига. Нали си на училище? Да, някой трябва да ходи на училище. Добре, така? Супер. И ако може да го заведете и ще му покажа там и аквариумите, че му обещах. Добре. В магазина. То, так, запишете си номера. 5-9. 5-9, аз ще ви звам. Да. На ти може ли вече? Да, може, разбира се. Защото... Е, това е значи главния виновник. Да. Той се свърза с мен. Той се свърза с мен. Те, защото много говориха. Те много говориха и за това. И той го разбра какво каза. Те много говориха. Е, как бе? От началото това е тази шапка, познаваш ли го? Намерили са се твичерите. Да. Трябва тук ще на някое зарибяване, като пуснем пастърви да го... Не мога да дръпне нещо. Да. Каква е история? Това ще си в рамките на месец. Не, не мога да бъдна. Кога дойдохте първият? Толкова. Толкова? Аз още тогава го видях и като ми показвам това директното телескопче. Да. И аз го видях това директно телескопче. И на всичко отгоре, нали, ми казва, че дали, чак по някое време му се е случило да получи някаква вид. Викам, трябва нещо да си... Сега ще направим. Там на Владейската и вика, една пастърва, викам, на какво? На Черейче, Варналя, вика, Варнахя. Да. Това, обаче, обяснява, па такава, па с точките, па такова, па обяснява, едно запалено, викам, не, тук работата ясна. Добре, че се оцелихме с теб, че... Вручих специално въдичката и викам, сега няма да пиша имейли, като не съм организатор, не знам даже как да ги напиша тия неща, видиш? Така че под поръчката написах, звънете ми се, въпреки че вие звъните на всяка поръчка. Да.
И така, добре, че екстра, екстра. Детето да е щастливо, мен това не кей. Ти на Дунава ще ходиш ли пак? Ми, сега се чудиме дали да ходим. Да, его с това, с това чичко бяхме миналия път, като спахме на дъл. Да. Сега мислихме, ама стана студено, ще отидеме пак. Тия ли сте любимите? Да. От острова на прасет? Да, те са най-готини. И штук са, но тя не е толкова, но тя е такова. В Южния парк? Да. Това на Горното езеро? Да. Нали? Да, там дето е... Знам, аз знам. Е, сега пак отиди. Аз съм пуснал 15 штуки горе. Верно. Да. То те не излизат много. Те не излизат много. Те си стоят в папурите, ама тия новите са излизат. А. Ходи, пробвай. Колко големи? Такива по килограм. Е, после мога ти ги покажа, ако не се стъмни долу в садката. Добре. Очаквайте Алекс в още нови видеа. Обещал съм му да му покажа аквариумите в магазина. Ай! Това е мега яко чудо. Епизода беше наистина разтърсващ. Писаха ми големи мъже, които са се разревали на този епизод. Общо взето няма някой, който не се е разстрел и да се е разревал. На малкия му казах, че ще му се обадя друг път, когато няма цял екип от канали, да се видим на спокойствие и да го разведа малко в Twitch Fishing и в магазина, и на Герман спокойно да отидеме. Ще го видите в някое друго видео. Това беше снимано преди около половин година, го заснехме този епизод още есента. След това с него сме се виждали два пъти. Как протекоха нашите срещи, ще разберете по-натам в YouTube канала. Интересното е, че за първи път, когато направих нещо подобно, беше за рожден ден на едно дете. Ходихме до Въча. Тогава с Екстрес Фишинг направихме тази изненада. Просто не разказахме из цялата история на детето. Как си я? Рожден ден ли имаш днес? Да. Колко ставаш? На 14. Браво, ловиш ли ги тук по ръката? Да. Какво, пастър ли? Не, пастър ги няма. А, какви въдици имаш? Ми... Трошки. Искам да ловиш много големи штуки с нея. Ще видиш какво ти е подготвил от Twitch Fishing отбора. Да. Разгледай си. Нещо се случва благодарение на Мишо, благодарение на Twitch Fishing. Да видиш дали ще ти стане, а? Зато, ма ти е като видях и аз какви работи има, вика човек, аз ще се изкефа също. Тук аз съм ти събрал разни работи, ще видиш какво сте взели и батковците. Тениската ти е, не знам дали ще ти стане с пастъра, обичаш ли ловиш пастъри? Това ти е макарата за тая въдица, тая ти е от един батко от Фейсбук и виж какви примамки ти е дал за штука. Ела, видиш какви примамки има човек. Гледай, ти е... И тия изумите и аз би ги ползвал. Чакай, тук имаш една кутия от друг чичко да ти я донеса. Се постарали хората, направихме във Фейсбук призив, че ти ги донесоха. И как тук... се казваш, е израсна. Ти е направо израсна отведнъж. Това е ударно, да. Никой от нас дори не е израснал така удар. С кефалчета. Еми, че ти рожден ден. Да, може ли да ви почерпа? Може, може. Мерси, да си жив и здрав. И само успехи в живота ти пожелавам. Айде ще си взема един бял... Айде ще си снимам. Това усещане не може да се сравни с нищо друго, защото виждаш искреността на тези деца и как истински се радват. Той малкия беше в ступор. Буквално като ме видя. Оставете, нали, въдиците, тъкъмите, материалните неща, но самото усещане, самото преживяване, да видиш идола си, някак си това като го видиш в очите им, каква радост и какъв заряд им носи, е нещо неописуемо. Та, ако ви кефат такъв вид клипове, имаме много в канала, може да ги разгледате и тях. И очаквайте скоро още изненади от Twitch Fishing. Ай! И не забравяйте да се абонирате. Здрасти! Благодарение на твоя приятел. Отвори си го да видиш какво има вътре. 300 бройки. Добре дойде. Малек е. От бактите и тонката е въдицата и макара. Браво. Браво. И вече си с плетено вълкно всичко. Си имаш сърче. Браво. Какви примамки имаш? Ето ти е наша. Леле, на Nord Stream, човек.
Мале! Много благодаря. Няма проблем. Браво, гледай. Да не е само заслугата моя. Браво. Най-вече на тонката. Той дойде и на по-приятел чепис. Да, тая си ти е за пастърви. Още една. Сега ще има повече въдици от те. Мале, мале. Право знам какво кажа. Еми една за пастърви да си има и една за щуки. То не става с една за всичко. Благодаря, че избъднахте.